Здравейте, приятели! Днес ще направим един ритуал, рунически, на тема изцеление, освобождение от гробишни въздействия, както и от всевъзможен негатив. И защо ще го направим? Тъй като най-честото явление, което се случва в самата магия, е гробишното, и когато човек има в полето си гробишни магии, тогава много трудно изплува. Когато направят въздействие чрез гробища, после на човек му пада вибрацията, тъй като всичката енергия стича в света на мъртвите. И вие сте чували много пъти в ритуалите, когато казвам, че затварям порталите към света на мъртвите, ние затваряме точно тези портали, които са негативни, които източват енергията на човека. Когато на човек му направят подобно въздействие, на него му пада изключително много вибрацията, губи желание за живот и започват в живота му да се случват най-различни неприятни ситуации, става прекалено чувствителен, всяко нещо го разстройва и просто живее на изключително ниска вибрация. И такъв човек, който има гробишно въздействие, е много лесно да бъде унищожен, особено когато, примерно, се опитва да се защити, когато се постави, например, защита, има такива гробишни въздействия, които има гробишни енергии и на човека не може да му легне добре защитата, защото той просто е на ниско ниво енергийно и не може да получи защита от висшите сили. И така, ние стартираме. Като тук имаме отново уникален олтар и той отново е уникален благодарение на вас, благодарение на вашите подаръци. Имаме прекрасни ритуални чашки, които са на Один, на Фрик, на Фрея, на Ер, на Фрейер и Ниерт. Благодаря на всички за прекрасните подаръци. Имаме прекрасни дарове за висшите сили. Нека да окадим пространството и да го изчистим от негатив. И моля Один и всички богове от Асгард, както и Висшия съд и ключа Валкирия, канала Валкирия, с всички богове, богини, с които работим, с Висшия съд, с съвета на 9-те, съвета на 12-те, да влязат в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, и да ни освободят от всевъзможен негатив, като тази чистка, която ще направим, е изключително силна и за отрицателно време разбива всичката демонична енергия, всичката мъртвешка енергия, вдига човека от слоевете на пагоста и успява да промени живота на бързи обороти. По най-бързия начин успява да промени живота на човека към добро. Тъй като когато има негатив, на човека му се случват неприятни неща. Примерно живота му е спрял, няма работа, няма пари, в задънена улица се намира, и точно този ритуал ще отвори пътищата за положителна промяна в животите ни. Естествено, враговете се наказват.
изчиства се от мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, всевъзможен негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии, се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнаха всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Придаваме всичкия негатив във Висшия съд и се възстановява закона на равновесието и справедливостта. Дадения став с комфорт за оператора. Кажете своето име. Разрушава и превръща в прах, изгаря и отсича от, кажете своето име, всевъзможни негативни за него некроканали, жгути, привязки, а също и подселенци, некросъщности, както родов негатив, уморочки, навязчиви състояния, привороти, отвороти, като изключваме тези, които се явяват негова защита и осъзнато разрешение на оператора. Даденият став действа без вреда психическото, физическото и психоматическото здраве и изцелява и възстановява силите на, кажете своето име, също така чистилищик извежда човека, вдига го от некрослоевете на погоста и сваля всичката магична негативна енергия, привязки и негативни въздействия. Също така дадения став изчиства от порчи на неудачи, разорени от порчи на потери, порчи на имущества, благосостояние, благополучие, здраве, от порчи на дела, от порчи на задумки, от порчи на короба, от порчи на сундуки, от порчи на транспорт, от порчи на аварии и разрухо, а също така от всевъзможни други негативни програми, подпрограми и въздействия. Изчиства от сглаз, порч, проклятия, заклятия, ритуали и обряди, изпратени против, кажете своето име, или такива, които имат негативно влияние на процветанието и на успеха на, кажете своето име, и неговите дела и фирми, кажете ако имате фирма, а също така изчиства от порчи на пари и на богатство, от порчи на празни портмонета и джобове, от порча на нищета, от люти порчи на разорение и дълги, от порчи на кариера, от порчи на успех, от порчи и проклятия на закрития пътища и дороги, финансови канали и поставянето на всевъзможни прегради и препятствия на тях, от порчи на планове и перспективи, от порчи на кароба, на сундуки, на таро, на руни, изчиства от порчи на маето, на сухото, на худо и погано и сломано и съдбо,
от закълцована негатива, също така и от всевъзможни други деструктивни програми, подпрограми и въздействия. Намира и неутрализира всички негативни отрицателни подклади, същности, ако има такива, и напълно прекратява тяхното негативно влияние на, кажете своето име. Кажете името на своята фирма или бизнес. Активираме ги в името и силата на Великия Один. Тук има доста въздействия. Дадения став работи без вреда за нашите близки. Кажете своето име, имената на своите близки. И домашните любимци. Благодарим. И продължаваме с чистенето на негатив. Нека със своята сила дадения став разрушава всички кълдовски замки, непрогляди и мороки, закълцовки, чисти, освобождава мен. Кажете своето име. От абсолютно всички направени на мен. Кажете своето име. Враждебни, вредоносни, колдовски и магически въздействия, всевъзможна природа, всевъзможен характер и произхождение от всички известни и скрити за мен източници с цел да се разрушат и свалят от мен всички мои защити, а също така с своята сила дадения став напълно разрушава всички тези въздействия. Нека със своята сила дадения став разрушава всички кълдовски замки, непрогляди, морки, закълцовки, чисти, освобождава мен от абсолютно всички направени. Кажете своето име. Враждебни, вредоносни. Кажете своето име. Кълдовски въздействия, всевъзможна природа, всевъзможен характер и произхождение от всевъзможни източници, от черномагически ритуали, въздействия, от всевъзможни въздействия чрез гробище, от закълцовано кълдосва, от порчи на смърт, от порчи на старото уродство, от порчи на отнятие младост, от всевъзможни кълдовски въздействия на финансов крах, на закритие, блоки. Кажете своето име. Финансови канали, на нищенска доля, вдовство и развод, от всевъзможни проклятия, от сглаза, от прикорми, от привороти, от вороти, от подклади, моръки, уморочки, от заговори, наговори, шепотки, приговори, заклятия, заклинания, от кълдовски магически въздействия на подчинение, на перекладка, удавство, болести, уродство, старости, злощастие, нищета, бедност, безпаричие, безработица и със своята сила дадения став напълно разрушава всички тези въздействия. Нека със своята сила дадения став разрушава всички колдовски замки, непрогляди, моръки, закълцовки, чисти, освобождава. Кажете своето име. От всевъзможни опити
да се насочат към мен и да ми се отправят негативни, враждебни, вредоносни, кажете своето име, колдовски въздействия, с цел да ме лишат от благосъстояние, благополучие, удача, успех, щастие на всички нива и във всички сфери на моят живот, с цел да ми затворят всички пътища и дороги, да ми вържат късмета, да закрият и затворят моите финансови канали, финансови потоци и да попречат на моето процветание, благополучие и свободно постъпление на финанси към, кажете своето име. Също така да затворят всичките ми пътища и дороги и да ми поставят препятствия, блокажи, прегради за моето трудоустройство и със своята сила дадения став напълно разрушава всички тези въздействия. Нека дадения став със своята сила разрушава всички колдовски замки, непрогляди и мороки, закълцовки, чисти, освобождава всички мои финансови и парични канали, парични и финансови пътища и постоянно насочва към мен финансови потоци, материални блага. Нека със своята сила дадения став разрушава всички колдовски замки, непрогляди и мороки, закълцовки, чисти и освобождава мен от абсолютно всички насочени и отправени към, кажете своето име, враждебни, вредоносни за мен колдовски въздействия, всевъзможна природа, всевъзможен характер и произхождение, от всевъзможни източници, цел да ме лишат, кажете своето име, от здраве, физически жизнени сили, от физическа жизнена сила и енергия, красота, обаяние и също и всевъзможни други мои способности, качества, достоинства, перспективи, уважение и признания на обкръжаващите ме хора, високоплатена работа, богати, парични и финансови щедри клиенти, работодатели, професионален, социален, персонален и финансов ръст, успех и процветание със своята сила, дадения став напълно разрушава всички тези въздействия. Нека със своята сила дадения став разрушава всички колдовски замки, непрогляди, мороки, закълцовки, чисти, освобождава, кажете своето име, от всевъзможни направени на мен, изпратени и насочени към мен, враждебни, вредоносни, магически, мистически, астрални въздействия на планетите, в същото число от въздействия на скрита от, кажете своето име, природа, характер, произхождение и източник от всевъзможни същества, същности, духове, демони, призраци, фантоми, куби, сукуби, импланти, подселенци, програми, подпрограми, всевъзможни предмети, обекти, субекти, енергия, материя, също така и от тяхното проникване в моето тяло и в моите тънки тела. И със своята сила дадения став напълно разрушава всички тези въздействия. Дадения став работи без вреда за всички добри и добронамерени духови същности, които се явяват охрана на, кажете своето име. Дадения став със своята сила разрушава всички колдовски замки, непрогляди, мороки, закълцовки, чисти, освобождава, кажете своето име. От всевъзможни отрицателни, магически, колдовски, враждебни, вредоносни, за, кажете своето име. Въздействия от страна на всички, кажете своите имени, мои известни и скрити от мен врагове и помощници, от всички отрицателни, магически, колдовски, видовски, враждебни и вредоносни за мен въздействия от страна на всички известни и скрити от мен врагове, от всички колдуни и колдуни, видуни и видуни, всевъзможни магове и всевъзможни практици. При който и да било е поръчал, поръчва и ще поръча на, кажете своето име,
кълдъство и при всевъзможен опит на вредоносно за, кажете своето име, въздействия на, кажете своето име, и със своята сила дадения став веднага моменталически напълно разрушава всички тези въздействия. Дадения став със своята сила разрушава всички кълдовски замкини, прогляди, мороки, закълцовки, чисти, освобождава, кажете своето име, от всевъзможни кълдовски и магически втържения, въздействия, хипноза, сканиране и препятства всевъзможни опити за диагностика и шпионсване чрез всевъзможни видове гадания и кълдъства от страна на моите врагове и помощници. Кажете своето име. Дадения став със своята сила разрушава всички кълдовски замкини, прогляди и мороки, закълцовки, чисти, освобождава. Кажете своето име. От абсолютно всички откати, обратни удари, странични бинарни явления, ставове и кълдовски въздействия и моите магически и кълдовски ошибки, както и на моите близки по кръв. Напълно разрушава всички откати, обратни удари, побочни бинарни проявления на ставове и кълдовски въздействия, магичните и кълдовски грешки на, кажете своето име, злощастие, бедност, нищенска доля, зла, удача и безработица, магически въздействия на переклад, кълдъсва и болести, и със своята сила дадения став напълно разрушава всички проблеми и болести на, кажете своето име, всички тези въздействия и всички негатив. Дадения став със своята сила разрушава всички кълдовски замкини, прогляди и морки, закълцовки, чисти, освобождава. Кажете своето име. От магически въздействия, изпратени на, кажете своето име, с цел да ми се създадат всевъзможни скандали, с който и да било от моето обкръжение, познати и непознати за, кажете своето име. Да ми създадат всевъзможни проблеми с властите и с авторитетни инстанции, да създадат, кажете своето име, всевъзможни съдебни процеси, с който и да било, да ми наведат, кажете своето име, всевъзможни глоби, финансови загуби, убитки и потери, също така и да ми изпратят и наведят уволнения от работа, откази в каквито и да било важни за, кажете своето име. Важни за, кажете своето име. Неща и събития и дела, и в това число и отказ за устройство на работа. Напълно разрушават и отстраняват всички прегради, блокажи, препятствия, всевъзможен характер, произхождение и природа, и със своята сила дадения став напълно разрушава всички тези въздействия, всички негатив. Нека със своята сила дадения став разрушава всички кълдовски замкини, прогляди и мороки, закълцовки, чисти, освобождава всички чакри на, кажете своето име,
от негатив, от зло, враждебно и вредоносно за, кажете своето име. Колдовство, меко и хармонично за, кажете своето име. Без вреда за физическото, психическото, емоционалното здраве, благополучие, благосостояние, имущество. За, кажете своето име. И всички близки и родни хора и със своята сила дадения став напълно разрушава всички тези въздействия и целият негатив. Нека със своята сила дадения став разрушава всички кодовски замки, непрогляди, морки, закълцовки, чисти, освобождава разумът на, кажете своето име. Разум, дух, душа и тяло от негатив, от блокове, от зло, враждебно и вредоносно, колдовство без възврата на този негатив обратно към, кажете своето име. И семейството на, кажете своето име. Нека дадения став със своята сила разрушава всички колдовски замки, непрогляди, морки, закълцовки, чести освобождава, кажете своето име. От всички всевъзможни прикачени и поставени на, кажете своето име. Канали, присоски, жгути с цел да се източват от, кажете своето име. Жизнени сили, енергия, напълно и завинаги безвъзвратно ги отсича всички канали и присоски, а също така всички канали, които са поставени на, кажете своето име. С цел да се изпраща към, кажете своето име, враждебно и вредоносно, колдовство, негатив, болести, бедност, злощастие, безработица и зла доля и със своята сила дадения став напълно разрушава всички тези канали. Нека със своята сила дадения став разрушава всички кодовски замки, непрогляди, морки, закълцовки, дава на, кажете своето име. Всичката информация за своята работа, съвети и отговори на въпроси чрез сънища и всевъзможни други достъпни методи. Нека с дадената сила на става и силата на боговете, дадения став събира енергия от космоса, от враговете ни, постоянно напълва, кажете своето име, с положителна енергия и физически сили. Дадения став с момента на активация работи под защитата и покровителството на боговете, на Велики Один и всички схили, с които работя, меко и хармонично за, кажете своето име. Без вреда на, кажете своето име. Благосъстояние, благополучие, имущество, без да пречи на другите, на работата на другите ставове и други ритуали, които съм активирала аз. Дадения став безпроблемно позволява, кажете своето име, сама по своя воля да произвеждам и провеждам абсолютно всевъзможни въздействия на всевъзможни обекти, предмети, хора, групи от хора и животни и да изпълнявам всевъзможни практики. Активирам дадения став със силата на Один и изгаряне и той започва да работи започва да действа и да работи веднага и след което ще застане като защита на, кажете своето име.
Дадената чистка е много силна, може да проявите странични ефекти, като хрема, тъй като гробищата излизат с слуз. Може да имате разстройство, гадене, световъртеж, чувство като настинка, чувство като махмурук. Също така може да имате временно недостиг на енергия и да имате дълбока депресия, след което ще се възстановите. Дадения став се гледа на принципа на всички други. Дадения ритуал се гледа на принципа на всички други ритуали от моя канал, като е гледан един път, после работи автоматично. Може да спите на руническите програми, може да го гледате всеки ден, ако ви понася добре или ви е тежко състоянието. Когато се проявят странични ефекти, хубаво чистките да се усилват, за да може по-бързо да се източи негатива. И на който пък му идва тежко, може да го гледа през 3, 7 или 10 дена. Палите свещ, гледате рекламите. Който не иска да гледа рекламите, пали по-голяма свещ и прави добро дело. Това беше от мен за сега. До нови срещи. Чао, чао!